Музиката е постоянен спътник на съвременния човек, а музикалните знаменитости пример за подражание и генератор за мечти. За да поговорим по темата, сме поканили в студиото Етиен Леви, почетен преподавател и професор от департамент музика в Нов български университет. Първо, здравейте и добре дошли, професор Леви. Здравейте и благодаря за поканата и за честта, която ми е оказана да бъда ваш гост. Много се радваме, че сте наш гост. Благодаря ви много. Защо според вас е важен разговорът за музикалните идоли? Едва ли ние ще сме първите, които говорят на тази тема. Има нужда от музикални идоли. Разбира се, ще започна, че музиката е вселена. Тази вселена има своите изпълнители, инструменталисти, вокални изпълнители, във всяка една област и във всеки един стил си има имена, които са били основоположниците на съответния стил. Техните последователи заимстват, развиват дадения стил и така се предава в поколенията. Естествено е, че много хора считат, че музиката е само забавление. Много хора биха казали забавление, да, но тя носи и друго нещо като духовност. Тази духовност е необходима и тази духовност помага на личности така да издигнат съответното изкуство, в случая, в частност музиката, че то да бъде на изключително високо ниво и да има своята възпитателна цел с висок критерий естетика и високи критерии, които ние самите изискаме от себе си и самите ние възпитаваме. Това е разликата между забавлението, присъствието на духовността и възпитателната функция на музиката. Нормално е всяко следващо поколение и генерация да заимства от предишните изпълнители, в което няма нищо лошо, и да доразвива. А след като заимства и харесва, различните поколения си поставят на пиедестал своите кумири. Това са точно тези издигнати личности, които са предмет на подражание. Сега, аз винаги съм считал, че подражанието на по-младата генерация не можем ние да я отменим. Това просто става един естествен процес. Не можем да забраним това. Но важното е на кого подражаваме. Защото най-лесно и най-така бързо се подражава на нещата, които са по-пошли. По-трудно е подражанието на по-издигнатите неща в живота и в частност в музиката, на тези кумири, които са създали невероятни, прекрасни образци във всеки един стил. Именно за това трябва, може би, особено в младите изпълнители, инструменталисти, вокалисти, да бъде възпитавана такава посока на уважение и на подражание на образците, които водят до високото издигане, до високото ниво, а не на точно образците, които са свързани с да наречем по-пошли изяви. Но това е трудно да се така селекционира, защото всяко едно поколение си има своята музика. Подражават ли младите хора на своите любимци и мислите ли, че е трудно да се излезе от този поведенчески модел? Подражават, разбира се. Подражават на своите любимци. Имаше доста млади изпълнители, които съм слушал на различните конкурси в България и не само, които имах чувството, че са в нашата професия, в популярната музика, поп, рок и джаз, с всички стилове, нали, които имах чувството, че са ученички на Риана.
всички пееха като нея. Просто им харесва и започват да имитират. А вокалната педагогика по принцип изключва и анулира имитацията. Единственият формат в света, който изисква певческа имитация, това е като 2 капки вода, който е в България, в Италия, където се е зародил, и в Испания, се казва тале екуале или те караме суеня, лицето ти ми е познато. В много държави, ние сме 14-та държава, която се включи в този формат, и то изключително успешно. С най-високи оценки от хората, които дават лиценз. Ние сме, може би, една от малкото, съм сигурен, че сме единствената държава, в която този формат с всичките имитации, като глас, като грим, като поглед, мимика, жест, походка, танц на съответния изпълнител, който се имитира, всичко това при нас се прави на живо. В други държави се записва предварително, изчистват се, ако има фалшиви моменти. При нас няма такова нещо. И именно затова рейтинга е толкова висок. Хората просто, казвам го така съвсем откровено от всичко, което знам, те милеят за това предаване. Още вече е свършило, 1 седмица след като е приключило, те веднага ме питат, ама кога ще има пак? Не викам другата година. И именно за това вече 13 сезона. Но това е единственото предаване и единствения формат, в който се изисква имитация. Иначе вокалната педагогика, както и във всяко едно изкуство, изисква работа върху ярката индивидуалност на съответния изпълнител. Ние да усетим качествата на нашите студенти, ученици и изпълнители и да ги поднесем на публиката в най-добър вид, но ярката индивидуалност. Не имитацията, защото всички много добре знаем, че водата е най-чиста при извора. За да стигнем до извора, имаме прекрасни изпълнители от всички конкурси, които аз обикалям и в България, и в чужбина, в съревнование с чуждите изпълнители, ние по нищо не отстъпваме. Абсолютно по нищо. Готов съм да си заложи името. Добре подготвени, със самочувствие, което обаче не отговаря на самочувствието на западнялите, както ние ги наричаме. Българските млади изпълнители изглеждат не са щастливи на сцената. И на всеки един майсторски клас, който вода, на всеки един конкурс събирам моите колеги, родители, вокални педагози и им казвам: хора, дайте да направим така, че български изпълнител на сцената да изглежда щастлив, да изглежда със самочувствие и да покажем какво се случва. Много малко са изпълнителите, които са излезли извън границите на България, където да отидем на конкурси и славим България, но когато дойде време за реализация да бъдат обкръжени от един голям щаб, който да ги издигне като звезда, изведнъж няма никой. Защо? Ни допускат. Ние нямаме добрите така наречени продуценти и импресари, които биха могли да помогнат на българските изпълнители да бъдат минимума европейски звезди. Айде за световни, това индустрия трудно биха ни допуснали. Но някой ден може би ще дойде, аз съм сериозен оптимист в това нещо, да имаме и световна звезда, както имаме и в киното. Димитър Маринов, холивудски актьор, приятели сме. Мария Бакалова, прекрасна, уважителна. Със сигурност имаме и други много, които са реализирани. Имена, които в момента нямам как да си припомня. В областта на популярната музика, поп-рок и джаз изкуството, имаме епизодични изпълнители, като Поли Генова, Мариана Попова, Стунджи и Елица, които направиха невероятни неща на сцената на Евровизия. А кога смятате, че ние бихме могли да имаме толкова високо световно ниво? Пак казвам, наблягам на това. Ние нямаме щаб от продуценти, импресари, които да изведат една звезда, направена вече, готова, и да изведат на едно европейско ниво. Не мога да го разбера, защо това нещо се случва. Имаме си някакви такива лични интереси. В момента да си представим, че имаме една кръгла баница. Една кръгла баница. Половината от тази баница се разпределя как? Половината е народна музика, класическа музика, поп, рок и джаз. Другата половина е за поп-фолк.
Музика, която на основата на популярната музика в съчетание с фолклора направиха така наречения поп-фолк. А поп-фолка в България е заимствано от Сърбия, където там се нарича турбофолк. После започнаха да се заимстват песни от Близкият изток, от Израел, от някои от арабските страни. Дори не се плащаха и авторски. Съответно, докато дойде момента да кажат стоп. Спускаме шторите, вие повече няма как да пипате. Няма как да пипате. Това е един много тежък процес. И пак казвам, имаме прекрасни музиканти, инструменталисти, вокални изпълнители, но нямаме този щаб, който да изнесе този изпълнител навън, като той да бъде минимума европейска звезда. Много ви благодаря. И аз ви благодаря за вниманието. Осъзнанието на собствените ни ценности настъпва, когато сме разрушили всички свои идоли и вече не сме зависими от тях. Благодарим на нашия гост професор Етиен Леви за споделения опит, за ценните съвети и за гостуването при нас. Това беше всичко от нас. Аз съм Биляна Стефанова и бъдете себе си.